Здравейте, аз съм Power Hope и искам да ви кажа, че официално се завръщам в геймплея. Ония клипове там в моят профил ми правях на това от YouTube. Това профил и си направих нов. И сега искам да ви кажа, че започвам с кариера като треньор на FIFA 2013 искам да ви кажа, че игра с West Ham, защото съм много харесва ми. Първоначално ще играем на Semi Pro. Напишем тук. Леко ми бъгва клавиатурата, за което съжалявам. Playing Ground е името на стадиона. Така, пише си моето име тук. Опа. Така. България. Костюм. Ако се чуете, защо ми е на български FIFA, това е защото такова. Защото съм с един мод, който много товари и мисля да го махам в скоро време. Ако има лаг, за това съжалявам. Леле, тук ще го запаметиме. Схем 3. И така започваме с трансфери. Първо си видим отбора и си го подредим така горе-долу. Така. Джоко е наш отбор. Така под Колин съм много добър футболист. На място на този няма да играе, ще играе Андрю Керо. Тип му е много добър. Мистер Рид също добър играч. Място на Гайдемел. Той ще играе и той. Аз съм тук. И така. Така за сега. Тактика. Така. И ти скупваме играчи. Защита. Это не така. Така. Балензиаги. Не, то не. О, някой бразилец ще си купа. Бразилското. Те са там много добри защитниците. Андре Сантош. Карлиньо Жуниньо. Ови не. Мале. Това е доста добър футболист, Ови не е там как с произнася, не знам. Е само 1 милион 300 хиляди. Вау. И от премиер лигата може би някой добър. Така. Висшата лига. Трауре. Александър Бюрне.
Бютнер. Малей. Този е доста стабилен, бе. 1 400 000. И започваме с симулираме приятелските матчове. Било ни приемат офертата. Къде тръгна ти? 10 000, ако не, няма. Съжалявам. Няма да им пари за другите играчи. Паче вине не приема. Проблем? Колко иска за Александър? 1,6. Мога. Добре. Така става. Бахе, колко искаха за вине, не видях. Пред е Александър Бютнер. Може да е в наш отбор. Майко мила. 1 900 000 искат да правим така за Авине. Просто какво? Не става. Съжалявам. Стана. Бъгна се леко, съжалявам. Сега започвам втория приятелски матч. Да видим как ще завърши. 4-0. Кевин се контузи. Ето, че Александър Бютнер вече е в нашия отбор. И имам оферта за трансфер. Джоко. Аз прекалено малко пари за него. 4 400 000. И тогава мога да го продам. Пусна на място на Кевин Нолан. Джордж Манкур. Кавто. Добре, ще дадем 1 900 000 за Винешът. Ще добра попълнение на нашия отбор. Че Александър Бютнер вече Маккартни ще скараме да влезе тъй къде обаче. Къде е това Бютнер, бе? Ево. И точно съм го целил. Ето той е лев. Мотори не дават пари. Не дават скранджи. Сара Мадрид с колко ли си не бият, ето че ви напрема. Реал Мадрид повече от 5-0 може да не ни бият. Така мисля. 2-0. Роналдо и Бензема. Значи така. Пак ли се контузва някой, бе? Кой ли съм? Не. Пак се бъгна. Оправи се. Виждам, че така се бъгва по някой път. Просто те практика вече не моли без тях. Ето, че Авине вече е в нашия отбор. Опа. Ставаме 2 500 000. What the fuck? Ето, че махаме Джордж. Но горе вкарваме Авине. И така.
И почваме това, да го симулираме. Направо не може ли ги прескочи тия приятелски срещи? Биеме ги това на нулите. Ави не вкарва. Аз пави не, ави не. Направо ги прескачам. Ако мога. Направо да има тук. Също не ми си играт, че приятелски срещи съм ги симулирал. Няма просто смисъл. Аз симулирам. Трябва да си мотивираме играчите тук. И сега ще играем матч срещу Астън Вила. Пак се бъгна. Какво? Набо. Кога успя си контузии това? Матю Тейлър на негово място. Кевин Нолан се завърна от контузия. Иначе го пускаме. Място на Матю Тейлър и сменя така. Не, така седи. И да сменим капитана в после. И почва матча. На Semi-Pro. И ще снимам като има голи. И тук ние подхващаме атака да видим. Тук що Авина оцели града. Сега тук Авина центрира именно той. Андрю Керол зволе много добре. Намери топката, която е изчистена в тъч. Така. И добре ще се видим следващото пас положение. Тук Астън Вила има прекрасна възможност. Дарън Бент е тук. Да видим какво прави просто нашата защита. Дарън Бент, това е гол. Ето, че Дарън Бент успя да изведе Астън Вила напред. Слаб съм, знам. И успява да вкара... Как се бъгна просто. Успя да вкара гол за Астън Вила. Ще видим пак след нещо опасно. Схващаме опасна атака сега Андрю Керол. Бързината и физиката са му много силни. Удар на Керол. Право в ръцете на Шейк Иван. И пак не успяваме да съумеем да отбележим гол. Мистер Рид с топката. Рид задържа. Фейкшот на Рид. Подаването му е към Авине. Авине много добре към Матю Джарвис. Той изгреши. Просто греши! И Дарън Бент просто става сам в предни позиции срещу Юлиус Яскеланен, обаче той излезе и чисти. Така. Какво направи? И си им принес опасно. Само да изгледаме тази атака. Центриране тук. И добре. И тук получаваме 11 метров наказателен удар за нашия тим. Кевин Нолан. Удар! Това е гол. Ето, че тук се умяваме от тази дуспа да изравним. Именно срещу него беше извършена дуспата. Именно срещу Кевин Нолан. И не се умяваме да изравним. Браво, страхотен удар на Кевин Нолан в вратата и ще видим след нещо. Схващаме сега бърза атака. Кевин Нолан задържа топката. Връща към Авине. Шут на Авине! Какъв прострелен изстрел просто. О, там вратаря спасява корнер за нашия отбор. Кевин Нолан. Центрирането му в наказателното поле. И ни шупа. Ето го и край на по време. Да болен играунт. Резултата е 1-1. Добре, тези мъж ще ни добре, ако е равенство и ще видим след гол. Или опасност. Габриел Лахор и това е гол! Габриел Агбон Лахор успява да изведе нова Астън Вила напред след страхотен пас на... не знам кой беше. Ще излъжа. Ето страхотния пас на... Не видях какво това е и добре ще видим пак. Сега правя свободно държа Астън Вила, може да стане нещо опасно тук. Пасата към Влар. Задържа в наказателно поле Влар. И нищо опасно контратака, обаче грешка сега на Кевин Нолан.
Антонио Варли, как му беше според мен, не знам. Удар, разпръкване и това е гол. Това е трети гол, Габриел Агманохор пак. Ето, че това е гол. 3-1. Просто нямаме шансове май вече. И не знам. Ще видим. Тук Матио Джарви извръща едно попадение и резултатът става 3-2. Другата атака за нашия тим се разви тук. Ето вижте. Ето просто как се освободи Матио Джарви си и така ще им по. Резултатът става 4-2. Дайран Бент успява да върне предната 2 гола на Астън Вила. Така, мисля да заснимам до целия матч до сега. Вижте просто Матио Джарвиш какво направи тук с отбраната на Астън Вила. Удари и ще ги спасява. Просто на Семи Про не са толкова добри, но все пак успяват да ме победят. Шут на Вине сега! Не беше толкова. Доста близо беше това. И направих 2 смени. Матио Джарвиш влезна, вашата влезна. И Модибо Маяга влиза на място на Керол. Ето това е края на матча. Ето че този матч не губим, ето е градата на Авине, която не снимах. Тук Дайран Бент просто дето ни увлече всичките, плюс вратаря. Нашата дуспа. И да. Да видим кой стане играч на матча. Кой? Никой. И се видим следващия път. Аз съм тук. И така. Така за сега. Тактика. Така. И ти скупваме играчи. Защита. Это. Не, така. Към. Палезяги. Не, то не. О, някой бразилец ще си купа. Бразилското. Те са там много добри защитниците. Андре Сантош. Карлиньо Жуниньо. Авине. Мале. Това е доста добър футболист Авине. Авине е там как с произнася не знам. Е само 1 милион 300 хиляди. Вау. И от премиер лигата може би някой добър така. От висшата лига. Трауре. Александър Бютнер. Малей. Този е доста стабилен, бе. 1 400 000. И започваме с симулираме приятелските матчове. Било ни приемат офертата. Къде тръгна ти?
10 000, ако не, няма. Съжалявам. Няма да им пари за другите играчи. Паче вине не приема. Проблем? Колко иска за Александър? 1,6. Мога. Добре. Така става. Бахе, колко искаха за вине, не видях. Пред е Александър Бютнер. Може да е в наш отбор. Майко мила. 1,9 милиона искат. Добро ме така. За Авине. Просто... Какво? Не става. Като желал. Стана. Багна се леко съжалявам. Сега започвам втория приятелски матч. Да видим как ще завърши. 4-0. Кевин се контуза. Ето че Александър Бютнер вече е в нашия отбор. И имам оферта за трансфер. Джоко. Аз прекалено малко пари за него. 4 милиона 400 хиляди. И тогава мога да го продам. Пуснем на място на Кевин Нолан. Джордж Манкур. Манкур кафто. Добре, ще дадем 1 милион и 900 хиляди за вине, защото ще добра попълнение на нашия отбор. Че Александър Бютнер вече Маккартни ще скараме да влезе той къде обаче? Къде е това Бютнер, бе? Ево е. И точно съм го целил. Ето той е лев. Самотори не дават пари. Не дават скранджи. Сара Мадрид, сколко ли си ни бият? Ето че ви напрема. Реал Мадрид повече от 5-0 може да не ни бият. Така мисля. 2-0. Роналдо и Бензема. Значи така. Пак ли се контузва някой, бе? Кой ли съм? Не. Пак се бъгна. Оправи се. Виждам, че така се бъгва по някой път. Просто те практика вече не моли без тях. Ето че вине вече в нашия отбор. Опа. Ставаме 2 милиона и 500 хиляди. What the fuck? Ето че махаме Джордж. Но горе вкарваме вине. И така. И почваме това мач да го симулираме. Направо не може ли ги прескочи тия приятелски срещи? Биеме ги това на ноти. А вине вкарва. Аз па вине, а вине. Направо ги прескачам. Ако мога. Направо да има тук. Не ми си играт, че приятелски срещи съм ги симулирал. Няма просто смисъл.
симулира. Трябва да си мотивираме играчите тук. И сега ще играем матч срещу Астън Вила. Пак се бъгна. Какво? Набо. Кога успя си контузии това? Матю Тейлър на негово място. Кевин Нолан се завърна от контузия. Иначе го пускаме. Място на Матю Тейлър и сменя така. Не, така седи. И да сменим капитана в после. И почва матча. На Semi-Pro. И ще снимам като има голи. И тук ние подхващаме атака да видим. Тук що Авина оцели града. Сега тук Авина центрира именно той. Андрю Керол зволе много добре. Намери топката, която е изчистена в тъч. Така. И добре ще се видим следващото пас положение. Тук Астън Вила има прекрасна възможност. Дарън Бент е тук. Да видим какво прави просто нашата защита. Дарън Бент, това е гол. Ето, че Дарън Бент успя да изведе Астън Вила напред. Слаб съм, знам. И успява да вкара... Как се бъгва просто. Успя да вкара гол за Астън Вила. Ще видим пак след нещо опасно. Схващаме опасна атака сега Андрю Керол. Бързината и физиката са му много силни. Удар на Керол. В ръцете на Шейк Иван. И пак не успяваме да съумеем да отбележим гол. Мистер Рид с топката. Рид задържа. Фейкшот на Рид. Подаването му е към Авине. Авине много добре към Матю Джарвис. Той сгреши. Просто греши! И Дарън Бент просто става сам в предни позиции срещу Юлиус Яскеланен, обаче той излезе и чисти. Така. О, какво направих? И си ми принес опасно. Само да изгледаме тази атака. Центриране тук. И добре. И тук получаваме 11 метров наказателен удар за нашия тим. Кевин Нолан. Удар! Това е гол. Ето, че тук се умяваме от тази дуспа да изравним. Именно срещу него беше извършена дуспата. Именно срещу Кевин Нолан. И не се умяваме да изравним. Браво, страхотен удар на Кевин Нолан в вратата и ще видим след нещо. Подхващаме сега бърза атака. Кевин Нолан задържа топката. Връща към Авине. Шут на Авине! Какъв прострелен изстрел просто. О, там вратаря спасява корнер за нашия отбор. Кевин Нолан. Тренето му в наказателното поле. И нищо па. Ето го и край на първото време. Да болен играунт. Резултата е 1-1. Добре, тези матч ще ни добре, ако е равенство и ще видим след гол. Или опасност. Към Габриел Лахор и това е гол! Габриел Агбон Лахор успява да изведе нова Астън Вила напред след страхотен пас на... не знам кой беше. Ще излъжа. Ето страхотния пас на... Не видях какво това е и добре ще видим пак. Сега правя свободно държа Астън Вила, може да стане нещо опасно тук. Пасата към Влар. Задържа в наказателно поле Влар. И нищо опасно контратака, обаче грешка сега на Кевин Нолан. Антонио Влар ли как му беше според име, не знам. Удар, разпръкване и това е гол. Това е трети гол. Габриел Агбон Лахор пак. Ето, че това е гол. 3-1. Просто нямаме шансове май вече. И не знам. Ще видим. Тук Матю Джарвис извръща едно попадение и резултатът става 3-2. Страхотна атака за нашия тим се разви тук. Ето вижте. Ето просто как се освободи Матю Джарвис и така ще им по... Резултатът става 4-2. Дарън Бент успява да върне предната 2 гола на Астън Вила. Така.
мисля да доснимам до целия матч до сега. Вижте просто Майкъл Джарвис какво направи тук с отбраната на Астън Вила, удари и ще ги спасява. Просто на Сейми Про не са толкова добри, но все пак успяват да ме победят. Шут на Вине сега! Не беше толкова, доста близо беше това. И направих 2 смени, Майкъл Джарвис влезна, Ваш ще влезна. И Модибо Маяга влиза на място на Керол. Ето това е края на матча, ето че този матч не губим, ето е градата на Авине, която не снимах. Тук Дарън Бент просто дето ни увлече всичките, плюс вратаря. Нашата дуспа. И да. Да видим кой стане играч на матча. Кой? Никой. И се видим следващия път.